без да разкачваме акумулатора, на место го правим. С помощта на оригинален уред Flex Magic Motorsport. Захранили сме сток нещата, ракията. Наливаме вече новия софтуер на кията. Каква е красавица. Тази кола дойде при нас с вече премахнат софтуер на DPF, EGR и вихови клапи, но с проблемен софтуер. Някой си беше оставил ръцете. Ние сега го възстановихме до оригинален вид и го премахнахме така, както трябва да бъде спрян. И DPF-а, и EGR-а, и виховите клапи. Да няма пуше колата и да върви без аварийни режими и без проблеми. Ето, наливаме го новия софтуер. И след малко колата ще ви я демонстрираме. Сложиме колончето. Всяка една кола тестваме как се държи с новия софтуер. Гледаме дали има пушек отзад. Колата стана много по-жива, много по-динамична. С този софтуер ще свали разхода с около литър на 100. Не дава да настъпиш. Минивана стана много палав. Хем семейен автомобил, хем супер приятен за шофиране от гледна точка на мощност и разход. Разхода ще падне драстично. Край с проблемите с екологията. Колеги се бяха опитвали да направят софтуера, но нищо не бяха направили общо взето. Бяха го омазали. Ние сме го възстановили до оригинален вид. Спряли сме софтуерно DPF-а, както трябва да бъде спрян. Спряли сме EGR-а. Спряли сме и виховите клапи. Направили сме леко подобрение на горивната карта, така че да не пуши, да свали разхода. Колата се държи много по-адекватно. Ето и отзад. Да видите. Няма никакъв пушек.